Внимавайте какво решавате! Българската земя е свещена! Земя и майка не се продават! Никога! Информацията е следната. Нашето писмо е разпространено при конституционните съдии. Делото в момента не се гледа. То е започнато миналата седмица с разглеждане на становищата на отделните институции и там неправителствени организации, които са конституирани като страни по делото. Трябва председателят по делото да излезе с доклад по проекто решение. Това е, което ни казва. А в момента съдиите са в заседание. А доклада публичен ли ще? Или само няма вътрешен? да е публичен, той ще е вътрешен. В рамките на съда. Хубавото за нас е, че имаме време и през медиите да популяризираме нашата позиция, с която искаме съдът да признае, че решението на Народното събрание, прието с гласовете на народни представители от всички парламентарни групи, е легитимно. Единствено и само парламентарната група на противоконституционната партия ДПС не е участвала в това гласуване. Но ние за първи път от толкова много години имаме едно консолидирано решение с гласовете на останалите три парламентарни групи. Така че имаме време да можем да доведем до знанието и на конституционните съдии, и на президента, и на Народното събрание. Последните две институции имат законодателна инициатива. Те биха могли да внесат предложение за промяна на текстове в Конституцията, така че българската територия, българската земя да бъде гарантирана като собственост на нас, българите, на българския народ. Ще бъде! Единствено президент и една четвърт от народните представители, т.е. 60 народни представители, имат право по Конституция да внасят инициатива за промяна на Конституцията. Тоест, това неограничено право за разпродажба на българска земя на чужденци да бъде ограничено в основния закон на Република България, а именно Конституцията. Това е първия обединителен проблем, който ни събра всички. Няма значение от кои групи. От сега нататък българският дух от тази точка ще започне да работи заедно. Така че искам да ви кажа две неща. Българската земя, ние трябва да направим един почетен караул. Ще решиме къде. Където нашата земя, мъже и жени да застанем пред тая земя и да не допуснем никой да я пипа. Идеята е да бъде близо до паметника на незнайния войн. Както е лъва, в страни да бъде и там да направим една могила от българска земя. Всеки да носи по една шепа или една турба и там да има постоянен караул на хора, които да защитават тази земя.